Здравейте, градинари! В днешното видео ще поговорим за това как е правилно да разположим лехите в градината си и за нашата високоефективна леха. Не. В днешното видео няма да поговорим за това как е правилно да разположим лехите в градината си, само за високоефективната леха. За разполагането на лехите в градината ще го направим в следващия клип. Нали така? Да, може би е по-удачно. Този път ще се съглася. Какво имам предвид, казвайки високоефективна леха? Високоефективната леха е тази, при която с минимални усилия постигаме максимални резултати. В нашата градина, която се казва Томатина и си има страница във Фейсбук, която все още е пеленаче, но вие може да я последвате и така да ни помогнете да развиваме заедно. Та в нашата градина повечето лехи, не повечето, всичките лехи са повдигнати лехи. За тези от вас, които не знаят какво е повдигната леха, ще обясня накратко. Това са градински легла, направени от дъски, бетонни блокчета, различни плоскости или дори изплетени отклони. Изплетените отклони са най-симпатични, но за съжаление са най-уязвими към вредители. Като цяло е въпрос на възможности и въображение от какво точно ще направите конструкцията на лехите. В нашата градина има 3 плетени лехи. Всички останали са от импрегнирани дъски. Можете да видите процеса на изработването им в видеото как да направим няколко малки повдигнати лехи за зеленчуци. Освен, че без проблем се събират повече растения в една такава леха, тя е и по-лесна за обработване и поддръжка. Когато стигнем до момента на засаждането на растенията ни в повдигнатата леха, е от съществено значение да знаем, че този тип градинарство е изключително в наша полза. В повдигната леха можем да съберем много повече растения, отколкото в обикновена. Ще плевиме много по-рядко, ще поливаме по-рядко и не е нужно прекопаване и окопаване на растенията. Това е най-важно. Относно поливането обаче е важно да споменем, че в повдигната леха най-горният слой почва приблизително 5 см изсухва по-бързо под въздействието на слънцето и вятъра. И това трябва да имаме предвид, когато оформяме нашите лехи, когато засаждаме нашите растения, какво точно трябва да направим, сега ще ви кажа. В тази ситуация в наша полза ще бъде или да мулчираме, речем, под домати с слама сено, за да поддържа горния слой почва влажен, или както ние сме направили, да засадим под високите растения, в случая доматите, един слой ниски растения, които да засенчат и така да пазят слоя почва влажен. В случая тук, в тази леха има лук, репички, марули и босилек. В нашите лехи на дъното сме сложили мрежа против картици. По краищата, където дъските се опират в земята, има малко мулчираща тъкан от геотекстил, за да задържа пръста да не спада от фугите между лехата и неравния ни терен. На дъното има ВЛПП, а върху него натрошени клони и слама. Най-отгоре, разбира се, е пръста. Мрежата против картици е ясно с каква цел е в лехата. ВЛПП-то, което също служи за мулчиране, е за да не изникнат в лехата тревите и буридите, които са отдолу. Тук мога да вмъкна и факта, че когато правим повдигнати лехи, не е необходимо да разкопаваме и плевим терена отдолу. ВЛПП-то и клоните с сламата са влагозадържащия слой. Клоните и сламата, освен че задържат влагата, осигуряват проветривост на лехата. Когато имаме повдигнати лехи и вече седим в тях, можем спокойно да кажем, че това са едни високоефективни лехи.